Продавам москвич леко от бързи и яростни серия. Много добър автомобил с предно, задно и страшно предаване 4x8 букашна диференциала. Стереоинжекция с газ, мас и оцет. Летни джанти плюс зимни джанти плюс пролетни джанти подарък! Цената е без кормилото и двигателя, с тях цената е 18 000 лева. М-броня, М-огледала, спортно качване, ловато. Бордови компютър Toshiba с 2 ГГц RAM, човек. Газовата бутилка на място на предната лява гума. Спортната пицерия. Колата по принцип е 200 коня, но съм сложил дискета за терминатор на бордовия компютър и сега е 390 коня, да не броим спортния филтър от кафе-машина Индезит. Олекотени валве, олекотени спирачни дискове, олекотени радиатор, резервуари, спортни плафони, човек. Много запазен за годините си автомобил с леки забележки по ходовата част, боята, двигателя, окачване, светлините, спирачната система, запалването, купето и други. Колата е перфектна за дрифт, драк, орание, тесане, асфалтиране, трамбоване, сеяне и да плаши урта по улица.